стой тук, стой тук при мен. Тук, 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 ела просто. Ела да те държам и... Държа. Я да види мама да му изпежа кокошката. Кокошка край хамбаря, ко-ко-ко. Зовет пищи повтаря, ко-ко-ко. Къде си ми дечица, ко-ко-ко. Донесе ви храница, ко-ко-ко. Стой при тази. Тук. Ай, там не може. Патинци? Гърго! Гърго! Гърго ли? Айде тя! Конка, дай една цунка на мама. Дай цунка на мама. Писи. Горголенче. Горго. Сладка горголе си ти, тралалалали. Сладка котенце си ти, тралалалали. Ангел мой. Ангел мой небесен. Ей, котенце! Котете! Котете! Коте, виж лодките! Давид, виж! Виж, виж тази! Виж какво има там! Гледай! Виж ли лодките тази! Не, така не може по стола.